Искам да ви насоча към песента "Не метай се, не фъргай се, Ивано и Иванки". Песента е на Роза Банчева и звучи така доста интересно, като имам предвид, че това е запис от може би 80-те години. Тя е доста скоро записвана тази песен. Позволих си да изрежа един момент от нея, в който ще се очертае инструменталната част, съпровода, нали, който е интродукцията, и самото изпълнение на певицата. Певицата използва едни приеми, които са освен морденти и форслации, използва хълцане, което допълнително допринася за охарактеризиране на мелодията в региона, в който е. Това, което чухте в момента, е инструменталната част или интермедията, оцира, който предхожда песента. При него имаме едно орнаментиране, което аз съм го записал с тези знаци. Чуйте го как звучи в изпълнение на програмата. В народната музика орнаментирането, специално за музикалната, инструменталната народна музика, орнаментирането е на по-дълги тонове или на места, където има тривременна група и по-дълга стойност в нея. Същото нещо се опитах да го направя с тази нотописна програма, но не дава възможност, което означава, че може да го ползваме само като снимка, защото при изпълнение на някакъв народен инструмент ще звучи коренно различно. Чуйте го. Сега ще ви пусна песента на Роза Банчева, също в бавно темпо, за да чуете пък при нея как се получава орнаментирането, защото в бързо темпо се получава едно малко замазване, което доста замъглява представата на за орнаментите, които се слагат. Не метай се, не хвърляй се, Ивано и Иванки. Не метай се, не хвърляй се, Ивано и Иванки, като врена не се бързея и изпълнението, което чухте, подчертава оригиналния характер или това изпълнение можете да го причислите единствено и само на този изпълнител. Това дава свободата на всеки един изпълнител, който в последствие реши да пее тази песен или да я учи, да има свободата да орнаментира до такава степен, че орнаментите да не пречат и да не замъгляват основната мелодия, която звучи. Сега ще изсвира мелодията. Първо ще я пусна на програмата да я чуете, след това ще я свира с гадулка. И тези орнаменти, които съм обозначил със знаци, са изключително условни, защото трептенето с горен съседен полутон е в зависимост от възможностите и способностите на всеки един изпълнител. Thank you.
Сега ще изфира същото нещо с гадулка, за да отчетете разликата. Казвам, че изпълнението на различните инструменти дава възможности за различен вид орнаменти, които ще се използват, така че ако съпровода е от кавал или гайда, тогава орнаментите ще бъдат в различен вид и различно звучение.